Господин Лесев, вие имате изключително разнообразна бизнес дейност. Какво ви стимулира да бъдете предприемач? Това, че предприемачите в най-висока степен могат да реализират мечтите си. Знаете, че за да може едно нещо да стане, да се изпълни, да придобие физическа изява, първо човек трябва да си го помечтае. Ако ние не си помислим, че можем да реализираме едно нещо, каквото и да е то, ние никога няма да тръгнем да го правим. И заради това, може би, това е така най-силната мотивация от гледна точка на удовлетворението. Вие сте един от основателите на STS Holding. Как даде началото си и как се разви този бизнес? Да, аз съм наистина един от основателите. За годините от 1990 до настоящия момент STS е една от най-успешните фирми. Началото беше сложено, като се събрахме 4 човека инженери. И STS означава специални технологии и системи. И тогава ние искахме да се занимавахме и никога не сме си представили с моите колеги, че ще се занимаваме с друго, освен с техника, с решаване на инженерни проблеми. И затова и името на фирмата беше така измислено с тази абревиатура. Впоследствие се оказа, че всъщност всичко е организация. И какво ще организира един добър организатор е без значение. Дали ще организираш производство на козметика, дали ще организираш транспорт или финансова дейност или нещо такова. Всичко е въпрос на организация. И така, участието ни в бизнеси, различни от техническите, дойде съвсем случайно. Това бяха най-тежките години, може би, на България. Вие няма как да ги знаете. Това бяха годините, когато всичко беше спряло, икономиката беше замряла и тогава от Ален Мак, Пловдив, най-голямата по това време козметична фирма на България, ни предложиха да станем техни дистрибутори. Ние се съгласихме и пак по принципа, че организацията е всичко, организирахме, започнахме да занимаваме с търговска дейност на козметика и взехме, че успяхме. После се появи външно търговска дейност, после се появи външно търговска дейност с селско-стопанска продукция и така нататък, но това, което се случи, което се случва изключително рядко, в нашия случай беше, че ние попаднахме в подходящата историческа ситуация, такава, когато се сменеше строй, в правилната възраст, всички бяхме на 28-30 години, вече бяхме завършили образованието си и имахме много мечти. Как се роди идеята за създаването на приключенски парк Незабравка? Разкажете ни повече за концепцията и какви събития се провеждат там. Идеята за приключенски парк Незабравка се яви като резултат от една такава моя инициатива и виждане, че човек трябва да се занимава с истински неща. Като какво разбирам под истински неща? Разбирам да може да се радва на природата, такава каквато е, да се храни с храна, такава каквато Господ ни е дал, с минимална преработка, да може да се радва да живее с нещата, които са максимално близки до природата. И тъй като аз вече бях собственик на хотела Незабравка, се появи възможност всъщност да се купи на търг от общината земята, която ми липсваше,
И всъщност тогава се роди идеята да се направи парка, като тя се развива времето, продължава да се развива. Там правим много хубави мероприятия. Има всякакви забавления за малки и за възрастни. Има голям амфитеатър. Ето сега в събота имахме фестивал на обработения фолклор. Тази събота, която идва, има много голям рокерски събор там. И въобще всякакви такива мероприятия, като винаги сред природата е по-хубаво, отколкото ако просто човек се затвори. Той там просто вижда, че живее. Развихте бизнес в сферата на спа-туризма. Какви са най-големите ви успехи в тази дейност? Успях да създам стримон спа-клуб Кюстендил, 5-звезден спа-хотел, който смея да твърдя, че в момента е един от най-добре работещите хотели в България. Самия факт, че тъй като спа хотелите, техния класически сезон е през зимата, а ние, независимо, че е лято, независимо, че всички са по морето, в момента имаме за 3 месечна напред заетост. Успяхме да станем най-продавания хотел на израелския пазар. Успяхме да привлечем много туристи от Македония. Успяхме да създадем най-добрата връзка между спа индустрията, спа процедурите и медицинските процедури, за което хотел Стримал спа клуб получи на заслужена награда на Българската асоциация по балнеология и спа туризъм за най-добрата медикал спа програма в България. В момента част от бизнеса ви е свързан с здравословния начин на живот. Какво ви накара да се насочите именно в тази сфера? Здравето е нещо, което е най-важното, може да се каже, защото когато няма здраве, останалите неща просто нямат значение. Аз минах през, така да се каже, мелницата на лошото здраве. Преди 10 години по неизвестни причини започнах да се разболявам и не спрях да се разболявам в продължение на година и половина. Този процес завърши с 20 дена в реанимация и тогава, когато лежах и гледах тавана и ту нагоре, ту надолу, така доста се променя мисленето на човек и тогава осъзнах, че всъщност наистина от здравето по-важно няма и че за да бъде човек здрав са необходими минимални усилия, стига да знае човек в каква посока да ги приложи. Още Хипократ е казал, че преди 2000 години, че човек е здрав тогава, когато неговото единствено лекарство е храната. А тъй като ние живеем в едно свръхиндустриализирано общество, храната, която ние ядем, е, за съжаление, не най-доброто, което може да бъде. Тази дълбочинна преработка на продуктите изважда всъщност от тях всичко полезно и ни дава едни голи калории. И спазването на принципа максимално близко до природата, когато говорим за отношението към храната, е може би най-важното нещо за здравето. И всички виждат и всички знаем каква епидемия всъщност е сред младите хора, как може човек на 20 години да има висок кръвно налягане. Или ендокринни проблеми, щитовидни жлези и така нататък. И в голяма степен, според мен, това се дължи на лошата храна. Поради факта, че селското стопанство е интензифицирано, не се отглежда правилната продукция по правилния начин, борбата за по-високи добиви няма нищо лошо в нея, но тя има, според мен, пряко отношение към здравето на хората.
И от тази гледна точка, нали, аз съм посветил така доста голяма част от времето си на създаване на истински храни. Така съм ги нарекал, защото това са храни, които се правят само от това, което трябва. Като ще е нещо с месо, да бъде от месо. Като ще е сладко, да бъде плодове и захар, а не някакъв гел или желе с неизвестен происход, карбоксиметилцелулози и така нататък. И заради това, другото нещо, което също е много важно, младите хора, за съжаление, познават вкуса на храната заедно с всичките добавки, които се слагат, които просто стимулират вкусовите рецептори. Например, има едно вещество мононатриев глутамат, не знам дали сте чували, което е просто много вредно нещо, но за съжаление го има навсякъде. И то те кара да ти харесва едно нещо и да го искаш и пак, и пак, и пак, и пак. И това е всъщност моята гледна точка, че истинската храна е в най-голяма степен важна за здравето. Както и истинската вода, правилната вода, както и въздуха, който дишаме. Председателство на Габровската търговско-промишлена палата. Споделете ни повече за дейността й. Габровската търговско-промишлена палата е една от работодателските неправителствени организации в България. И нейната основна дейност е насочена в помощ на бизнеса. Тоест, дотолкова, доколкото бизнеса има нужда от определен сапорт. Дали има нужда да се извади сертификат за произход, примерно, че дадена стока е българска. Дали има нужда от превод на определена документация. Въобще в тази сфера помощ за срещи с определени хора и институции, организации. Последната, например, среща миналата седмица беше с търговския аташе на Турското посолство в България по тяхна инициатива. Направихме среща между бизнеса и търговското аташе, като на тези срещи всъщност се поставят конкретни въпроси, които да създават мостове между конкретните фирми, определените български бизнесмени, които се интересуват, и съответната страна. И ние помагаме на членовете, и не само на членовете на палатата, а въобще на всички хора, които се занимават с бизнес, с такива неща. Дотолкова, доколкото можем да бъдем полезни, даваме информация за изложения, за тогава, когато българската държава стимулира участието със съответни отстъпки, помощ и така нататък. Каква е формулата на бизнес успеха според вас? Формула, тя няма как да се каже, че тя е нещо, което може да бъде изречено с едно изречение. Но компонентите на бизнес успеха, според мен, са, ще изброя някои от тях, без да ги степенувам по важност. Едно от много важните неща – знания. Просто човек трябва да се учи. Роден човек научен няма. Няма значение какво е завършил, няма значение какво е учил, какво му е образованието. Ако той иска да се образова, особено сега, в този век на комуникациите, тия времена, където абсолютно не е проблем да се намери каквато е да било информация, знанията са на едно от първите места в възможността да успееш. Знанията. Второто нещо. Да имаш смелостта да си помислиш, че нещото можеш да го направиш. Много важно. Както казах и преди малко, изключително важно е човек, когато нещо си иска да го реализира, той много силно да вярва, че това нещо може да се случи. Така както всички вие вярвате, че утре ще изгрее слънцето отново, така трябва да вярва човек, че нещото може да го направи.
Като тук не говорим само за бизнес аспект, а говорим и за въобще нещата от живота. Вярата е нещо много важно. Другото важно за успеха е да се намери добрата идея. Ако говорим в областта на предприемачеството. Значи аз в този аспект говоря, защото има и други аспекти на успех. Да намериш добрата идея, в която да видиш, че има възможност да бъде реализирана в нашите условия с тези знания, които човек има и с тези ресурси, с които може да разположи. На следващото място трябва да може от някъде да си обезпечи финансиране. Безкрайно важно за всяко едно бизнес начинание. И оттам нататък, може би последното най-важно нещо е човек да бъде упорит. Както е казал великият Чърчил, когато ти е много трудно, когато минаваш през зада, продължавай да вървиш. Защото човек не трябва да се отчаява при никакви условия. Трябва да вярва така, както че утре слънцето ще изгрее, така той трябва да вярва, че може да успее. Това е по отношение на успех в предприемачеството. А ако говорим за въобще успеха на един човек в реализацията, в живота, там са много аспекти. Ако човек се учи много, ако успее да попадне на правилното място, ако успее да се издигне в иерархията на голяма фирма или на малка, или на каквато и да е, това също е успех. Само, че просто е насочен в друго направление. И това за мен са най-важните неща. И другото важно нещо е, човек трябва да намери начин да се разреши личните проблеми. И защото, и те бих казал, че са на първо място, защото ако човек има лични проблеми, това категорично го спира в много отношения да успее със своята реализация. Кои са големите габровски индустриалци от епохата на българския Манчестър, чийто път в бизнеса следвате? Пенчо Семов. Категорично. Това е един човек, който е велик българин, много известен габровец, който е постигнал страшно много. Не само за времето си, а въобще е постигнал много. Те го сравняват с Рокфелер, българския Рокфелер, всъщност е Пенчо Семов. И той е бил успял човек, знаеш човек, и в същото време е бил изключително социален, изключително благотворителен, бил е много щедър. Разбира се, той да бъде щедър човек, той първо трябва да е успял, защото няма как по друг начин, но той е, така да се каже, моят пример. Какъв според вас трябва да бъде бизнес обликът на Габрово през 21 век? Габрово винаги е бил индустриален град и според мен той трябва да се остане такъв. Местоположението на Габрово, климата, всичко предполага той да бъде, да се развива в тази посока. За моя радост, така се каже, успеха на габровци в бизнес начинания е голям, винаги бил, включително и в последните години, последните 20 години, в Габрово има създадени и са станали лидери в бизнеса в България много фирми. Да не споменавам имена, но моето виждане е такова, че това направление трябва да продължи. Какви са предимствата и недостатъците на това да развивате бизнес в толкова много сфери? Първото, може би, нещо е удовлетворението, че успяваш. Когато направиш едно нещо, което са го направили малко хора,
удовлетворението. Второ, диверсификация на риск. Разпределението на риска е нещо, което е важно. И ако човек вярва, че може да направи всичко, защото винаги може да се научи, винаги може да почерпи опит от другите, винаги може да създаде тази необходима организация, която да доведе до успешен завършик на дадено начинание. Това е. Какво бихте посъветвали младите хора, тръгнали по вашия път? Най-важното нещо е първо човек... Не бих казал, че е най-важното. Едно от важните неща е. Първо, да имат желанието да се учат. Да искат да четат. Четенето и ученето е безкрайно. Това, че вие ще завършите утре училище, не означава, че ще спрете да се учите. Човек се учи до винаги. Трябва да се учи винаги. Другото важно нещо е да вярвате в собствените си сили. И когато видите, че има някаква възможност вие да реализирате някаква ваша идея, потърсете, четете, питайте. Другото много важно нещо е, човек трябва да може да се учи от опита на другите и от грешките на другите. Защото преди да направи своите собствени грешки, някой друг със сигурност вече ги е направил. Опита всъщност на хората е с грешките, които те са допускали в своя живот. Дали в областта на бизнеса, дали в областта на личните си взаимоотношения, няма значение. Имате ли нови бизнес проекти, които планирате да осъществите? Да, имам. И те са в областта на истинските храни, както споменах преди малко. В момента вече правим, примерно, масла, които са студено изцедени масла от маслодайни семена. От белен слънчоглед, от ленино семе, от сусам и от такива неща. Уникален вкус. Нищо общо с това, което нали сме свикнали да виждаме. А освен това, ползата от едно такова нещо е много голяма. Истинските, примерно, традиционната българска лютиница. Такава обаче, каквато се е правила от край време. Другото нещо, което работя по въпроса, искам да направя, и аз вече съм направил, в момента съм в етап проектирани, жива бира. Не знам дали знаете какво значи жива бира. Бира, която не е пастеризирана, нейният срок на годност, ако не се държи в хладилник, е няколко дни, ако се държи в хладилник е няколко месеца, но при нея дрождите, които са създали всъщност алкохола и алкохолната ферментация, са вътре в самата бира, изключително полезна напитка. И още ще създам няколко функционални храни, още ще има, сега работя по въпроса за една билка, която в България по принцип не се отглежда. Ще ходя до Япония, за да видя там как хората го правят това нещо. И тази билка се използват нейните корени. В Япония масово се използва това нещо. Изключително здравословно. И от корените могат да се правят всевъзможни ястия, могат да се правят такива сокове, които да са с лечебна цел, даже бих казал. На друго нещо, имам желанието да направя вино. Аз вече съм го успял, от 5 години се занимавам на любителска основа на тази тема. Вино без консерванти. Виното е един много полезен продукт, който е природен продукт. Но наличието вътре на серниста киселина, на продукти, които са със сяра, всъщност, които дават възможността виното да отлежава много години, всъщност това е вредното в виното. Тази серниста киселина изключително зле влияе върху черния дроб, върху бъбриците и е
доста сложно да се направи вино, което да се естествен продукт и в същото време да няма консерванти, тогава то просто е полезно. Та идеи дал Господ. В България, в по-малко развитите страни като България, има много ниши все още. Това, което на Запад отдавна вече е приключило като процес, всички ниши са заети и е много сложно човек да измисли нещо, ако иска да работи като предприемач, да измисли нещо, от което той да може, като го реализира, да спечели много. България е място, където все още има много такива идеи. Плюс това е без значение човек къде ще си реализира. България е чудесна държава, с страхотен климат, с хубава земя, 4 сезона, можеш в рамките на 400 км да стигнеш от планински върхове до морето. И хората, чужденците, които го нямат, те го ценят най-много. И затова България е едно прекрасно място, където човек би могъл да реализира всичките си идеи.